ми, ама ти операш завива, право. Има ли камерата? Не, бе, аз си карах до тебе, бе. Привери малко ръцете, бе. Така караш. Моля ме, Куро, защо като паднем? Защо като паднем много много? Тук има писта. Не бе, тя надолу има писта, бе. Тесата там не знам. Едното е за наборовец, другото за накъде. Не знам сега, че прочетеме. Май от двете месеци слиза до доле. Не, от тук от десто слиза до долу, там на лево си е пистата. Оти бе, те тук е добре, бе. Е, тук е добре, бе, тук не е стръмно, е. Тук е добре, да. От това надоле май слизаме къде Боровец. А на там сме на пистата. Те на тая писта с влеко. Те на тая. А догоре как може да се качи? Докъде догоре? Епа трете от тук да слеземе. Не мислим, че се съединяват двете. Епа давай надоле. И надоле и после може да се качим на това. Да, там се качи на това. Дили, ако беха твои чени да ги направим маза. Че ще ревномите стигаме! Надоле сме кабина междинна станция, тук сме те на тая писта. Демек са са те на тук. И къде отива са? Тук се върнете тук. Ама еда там надолу налево. Да бе, надоле пората не ги ли виж? Айде давайте. Аре, дайте малко. Дай малко, аре. О, беги малко, те. Като жена се стига.
Ай, гледай Васко как ги пуска. Това е лесно. Това е супер писта. Това е добре. И слънчице. Това е добре, ще е отпадна. Това е надоле къде междинна станция. На тука сме варе, бе. Тука не си карате. А? Надоле сме. Имаме шума и скок, че там с виражи като писта. Ай, как си извеселил, бе! Тук надолу ръве ми изпуснаха ските. Охо! Аре, дайте малко, бе! Дай! Защо тука? Тука, не тука. Аз сте от тук. Нещо всичко изпуска кантовете, ба. Всичко изпуска кантовете. Аре, дай! Стегай себе, Георги. Гледай го дебела, ако не мога да се обърне. Ай, пусти ги напред и се обърни. Нещо каската е цялата. Шапката.